Така, здравейте, приятели! Вие сте с Пешпилето. Сега ще ви науча как да играете CS. Още в от Counter-Strike. Така... Но имам голям лак и трудно ще мога да ги трепа. Би трябвало да разберете. С единицата взимате оръжията. Но като натиснете едно, първо задължително се натиска, ти можеш да вземеш и други оръжия, но са нещо много ми лаги. И би трябвало да ми схваните идеята. Но това е само за серверите. Но сега ще ви покажа и за New Game. Ето, аз се пускам на нормал. Сега ще ви покажа. Само да ми зареди. Обикновено на мен ми е така, аз съм си го нагласил да ми е маничко. Самия, че ще паузирам клипа и така. Здравейте, приятели! За момент трябваше да го паузирам, че да ми зареди мапа. Пуснал съм си на Dust. Тук, както виждате, ни трябва да натискам единица. Ами от тук си купувам пистолетите. Както виждате, и е така. Сега аз искам такъв пистолет и си го зареждам. Но тук сега ще чакате, когато килнат. Се спамвате, когато всички са килнати и е останал само един играч от един друг отбор. От терористи или от полицайите. Сега ми лаги и дори един бот няма да мога да убия. И ето какво ви казах, ма и те станаха твърди много. И така, това беше от мен и Пешпилето и до нови срещи. Ще ви покажа някой път как се играе и една игра Майнкрафт. Чао! Хайде ти! Чакайте, че ма се цепи. Чакайте, че ма